Мене ти... на колко си години? Не, на колко? Кажи ми на колко си години. Сметни ги на колко си години и ми кажи в колко ти години в съзнателния си живот си гледал обращение на президента и поздравление на президента. Колко? От 5-6 годишен. Преди това... Може би и преди това съм гледал. Когато си гледал? Да. Ти някога чул ли си след обращение на президента Smoke on the Water? Не, но трябваше... Не, кажи ми бе! Кажи ми бе! Тигрите от Кокобент, кажи ми бе! А химна ли трябваше да изсвирим? Само това... Не химна! Хоро се свири! Какво си свири след обращение на президента? Право хоро! Химна! Добре, айде да не свириме химна, ма да свириме хоро, бе! Smoke on the Water. Кое е това българско нещо след обращение? Макар и да помоля президента да се върне и да изсвириме след това едно хоро. Не. Къв той Smoke on the Water? Smoke on the Water, a fire in the sky. Абе, ти феноменално играеш хоро. Браво. Тигъре! Ей! Тигрите от Кокобент. Шефе, ти си направо... Нема шефосвай. Феномен! Аз не съм... Това беше Борис. Чакай сега. Георги, Борис Солтариски, Иван Стоянов и не се дръж така да те видят хората. Не си такова, виж. Гъмзата иска да изсвири Smoke on the Water на хоро. Искаш ли? Чакай. Йордан Йончев Гъмзата при много година незнайно как се озовават на участие в един бургаски хотел. И диджея ги обявява. И сега, за вас, това си съвсем сериозно, и сега за вас ще пеят и свирят Тигрите от Кокобент. Прави си сметка. Лъже ли, бе? Не лъжеш. Гъмза, лъже ли? Я говори, ти не можеш да говориш. Трезвен ли си, Гъмза? Тигарете от Кокобент. Тигарете, ай не се обади. Шефе, искам да ти кажа, че ти си направо... Явление в българската култура. Айде, тихо, бе! И песен са написали за тебе то Василис Карас. Знаеш я? Коя песен? Феномено имено, полихроми нафтерис. Малко пееш като Тони Стораро, да ти кажа така. И той пее като грък. Я, как пее Тони Стораро? Пее като Василис Карас. Как, покажи ми? Бог ли ме наказа да обичаш мен, аж грешнице? Бог ли ме наказа или дявола проклеме този кръст? Чакай, бе. Не мога да... Той е по-ниско. Бог ли? Чакай, бе, стига, че упражняваш ли сега? Уважаеми зрители, стигам. Не искам да се ядосваме на Нова година. Искам да сме спокойни. Аз тази песен съм я пел на едно участие. Искам да сме спокойни, Тигъре. Спокойно. Сега. Добре, феномен. Бог ли ме наказа? Какво? Не мога да си изпея любимата песен. Сега не само трябва, но и